Аз съм Йордан Йовчев. Искам да ви кажа, че спорта ми е дал толкова много и е важно да се спортува, защото първо той е здраве и дава много лични емоции, удовлетворение, добро настроение и всичко това, което един човек да се чувства полезен в ежедневието. Спорта е важен за всички, защото физическата активност носи здраве, носи добри емоции, негативността остава далеч настрани, а и личният пример смятам, че е много важен за подрастващото поколение. Много е важно децата да бъдат физически активни. Физически активен човек е жив, той е здрав, той е изпълнен с добри емоции към всеки един и към себе си най-вече. Аз подкрепям кампанията на Министерството на младежта и спорта. Спортът е за всички.